И здравейте на всички, аз съм Пранасър 2000 и днес ще ви разкажа една историка. Така, започваме историката. Днес се случи това в училище, не за мен, там за едни големи. Ако гледате, моля ви, сега не се обиждайте така. И, нали, отивам се на училище там, срещам се с приятели, така, всичко си минава добре. Идва третия час, голямото междучасие. Така. И нали там, госпожата ни наказа, ние сме наказани, защото един приятел беше направил една глупост. Не искам да я казвам, че ми лаги тук. Той ми е добър приятел, но не искам да казвам. Ще има линк в описанието долу в канала му. Така, нали, идва всичко там, третия час. Така, всичко се минава нормално. И там, нали, наказани сме и не знам какво правим. После, нещо, нали, там искаме на едни прозорци имаме в училище. Решаваме там да отидем да видим какво става. И там е не големи. И там, нали, има една планина, малка такава, от камъни. Но пред такава гладка планина от камъни и през се една планина. Просто така. И те учениците, и те големите, нали, гледат ни, ние чукаме, гледат ни такива работи. И те накрая ни показват средни пръсти и някакви такива работи. И после аз, нали, ние малко се подраздахме и после, нали, аз реших вече да подразвам още повече. Донесох един лист с химикал, не с химикал, а просто лист. И там един приятел, защото имаше маркер, написа ще звъни на 112. Да, написах го, после написахме, какво беше мен? Нещо не беше, не. Ще викнем госпожата, или не спомня какво беше, ама няма значение. И после викнахме госпожата. Човекът, хора като госпожата, ако видя, направо избухна. Пред с там, как да го пиша, не знам. Добре. В случай нататък. Нали, после те се показаха едни средни пръсти, като някакви газари, си тръгнаха някакви газари накратко. И се тръгнаха с подвити опашки, като някакви, не знам, газари. Добре, стига слаб газари. И ние също си тръгнахме, защото това свърши и плюс имахме частето свърши, другите се връщаха. И така деня си мина ненормално, ама няма значение. И добре хора, това беше от тази историка, надявам се да ви харесва, ако е така, забравяйте оставите един лайк. Много заеквах, защото тоест много не помня, защото не знам. И добре хора, това ще бъде от този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте по един лайк, subscribe и чао!